Драги колеги, драги приятели, уважаеми преподаватели, студенти, докторанти, много ви е драго да ви кажа добре дошли на 10-та студентска юридическа научна академия, която организира юридическия факултет на Пловдивския университет и която съчетаваме вече втора година подред и с докторантско училище. Здравейте, казвам се Симона Попова, предстои ми да бъда четвърти курс. Темата, която избрах е доживотният затвор без замяна и по-конкретно дали е наказание или временна изключителна мярка по смисъла на член 37 алинея 2 от Наказателния кодекс. Казвам се Григор Пейков, предстои ми да бъда четвърти курс и днес ще ви говоря за някои аспекти на защита на личните данни, конкретно в медицината. Здравейте, казвам се Диана Парпаро, по-настоящем съм студент трети курс, бъдещ четвърти, надявам се, ако си взема всички изпити. Моята разработка разглежда хипотезата на принудително изпълнение в случаите, в които юридическото лице не притежава имущество, върху което изпълнението да бъде насочено. Казвам се Мирослава Боева и бях студент първи курс в Пловдивският университет. Предстои ми да бъда втори курс. Здравейте, аз се казвам Миглена Богданова, аз съм завършила трети курс. Казвам се Николай Павлов, студент завършил трети курс. Името ми е Владимир Краснов. Добро утро на всички колеги в това дъждовно утро. За мен е удоволствие, както пред уважаемото жури, така и пред колегите да представя темата на своята разработка, а именно за давностните срокове на електронните фишове. През 2019 година Висшият адвокатски съвет провежда кръгла маса, на която се разглежда въпросът за необходимостта от въвеждане на задължителна съдебна медиация. Моята разработка се казва относно нотариалния развод по взаимно съгласие, тенденции и перспективи. Тук проблематиката би могла да дойде от трети лица, които искат да установят дали са на лице претендираните отношения. Ако се стигне до създаването на неистински документ за наличие на представителна власт, това ще бъде проблем, но това няма да го разглеждам сега. Самата форма на заявлението бива утвърдена с наредба, издадена от министъра на правосъдието, което също е разписано в член 425 от ГПК. Не по предвидения в НПК ред към момента са недопустими, както в производството по издаване на заповед за защита, така и в наказателното или гражданското такова. Все още не са предприети никакви категорични правни действия, които да имат някакъв ефект в тази сфера. Може да бъде определен като водещото направление или търсения резултат в наказателния процес, а именно разкриване на обективната истина. Реших да се фокусирам по-конкретно върху ползите, които лицата могат да придобият от това, че са граждани на определена държава. Само при обосновано подозрение в случай за извършено престъпление. Темата, която избрах е отказът от наследство от малолетен наследник. Проблема, който възниква в теорията и съдебната практика е с оглед същността на отказа от наследство и дали той ще бъде окачествен като отказ от права по смисъла на цитираната разпоредба.
несъпоставимост на потребимите вещи е забрана те да бъдат осребрявани, но е допустимо върху тях да бъде наложен запор или да бъде наложена възбрана. Вниманието е насочено към компетентността и съдебния контрол като фундаментални за функциониране на Европейската прокуратура. Всичко се оставя на договорка между страните, как те ще си оговорят възможната промяна, дали ще има клауза за инфлация. Скъпи колеги, честите 10-та годишнина на СЮНА и изказвам благодарността си с мъничък символичен жест. Флаш памет с формата на ключ към вратите на вашето успешно професионално бъдеще. Професор Дарина Зиновия. Думата на професор Григоров, за да може той като председател на журито да обяви класирането и някои основни награди и някои положителни награди, които ще дадем. Професор Григоров, заповядайте. Искам да изразя задоволството си от тази годишната студентска и физическа научна академия, защото забелязвам, че с всяка следваща година нивото на вашите разработки става все по-добро и по-добро, така че благодаря на всички за участието. Ще пристъпя към обявяването на победителя. Пето място е класирана Миглена Токова. На второ място журито класира Вяра Тихонова. На първо място, колеги, журито класира Людмила Иванова. Аз си позволих без подпис, само така с красиво оформление, да направя един почта грамоти, които дадем на нашите колеги, които ни помагат през цялото това време провеждането, защото освен като членове на журито има и предварителна подготовка, така че тук не съм ги подвеждал по никакъв начин, просто както ми попадат, така че моля да не се твърди никой. Приз, който е специално за принос в развитието на студентската юридическа научна академия на Евдокия Кемалова. Професор Григор Григоров. Професор Люба Панайотова. Доцент Екатерина Салтова. Докторант Васил Илиев. Главен асистент доктор Жана Колева. Главен асистент доктор Десислава Стоянкова. Разбира се, искам специална благодарност, защото това цялото нещо изисква, освен организация, изисква и някакви други неща, които се наричат средства. Част от тези средства бяха осигурени от студентския съвет.
извън дарението на професор Иван Тодоров. Затова няма как да не дам на Виктория Палигорова. Даваме една грамота на човека, който се грижи за цялото мултимедийно обезпечаване и снимки и така нататък, така че на Венцислав Петров ще го дадем. Последното, което аз ще дам на професор Дарина Зиновиева, защото тя мисля, че се случава. И специални благодарности за доцент Христо Пълнов.